Протестно шествие срещу въвличането на България в конфликта в Близкия изток премина по улиците на София. То бе организирано от сирийската общност и премина под наслов "Дайте шанс на мира". Десетки сирийци и националисти от цялата страна изразиха недоволството си относно външната политика на България. Повод за техният протест е подкрепата за Турция, която Министерството на Николай Младенов оказа след пограничния сирийско-турски инцидент. За съжаление, българската позиция изобщо не е балансирана. Явно, че България като член на НАТО, на Евросъюз им диктуват външната политика. А България вместо да се превръща от част от решението на проблема, сме наблюдатели, че се превръща в част от проблема. Против съм политиката на слугинажната колониална политика на така нареченото българско правителство, което обслужва интересите на Съединените американски щати и ще ни вкара във войната първо срещу Сирия, после срещу Иран. Аз съм преживяла подобни моменти в Ирак и това е преди много години и понеже съм го изпитвала и усещам какво ще стана и затова идвам просто да помогна и да се държиме на ръка за ръка. Искаме мир и да дават шанс за мира. Което става в Сирия не е революция, вече всички хора знаят. Това е просто заговор, който да нарушат нашата държава и да слагат техните от опозицията, които ще ги слушат каквото трябва да се направи. Протестното шествие премина по централните софийски улици и завърши на площад Света Неделя. Там протестът продължи под звуците на българския и сирийския химн. Българският народ твърдо застава зад позицията за мир, но не мир скрит зад флага на демокрацията, какъвто се опитват да оказват държави като Турция, САЩ, Израел и Англия, която е скрита в сянка. Знаем много добре, че от Сирия са изкарани много от спецслужбите на тези държави, че там се импровизира гражданска война. Какво бихте казали на управляващите? Какво да им кажа на управляващите, освен да вземат да си ходят? Омръзнали се на всички. Участниците в шествието се заканиха, че протестите ще продължават, докато българското правителство не заеме неутрална позиция спрямо конфликта в Близкия изток.